И сивия е павката, белия е васото. Ринг свободен, първи рунд. Вие ще се гледате ли или какво? Оу! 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 Хайде, Пупчо, ти си! Айде, Пупчо! Айде, Пупис! Кали ме на серия за камерата, да? Още 2 минути имате. Аз чакам пак да се скажа с камерата. Да знам за какво го бият поне. Аз съм малко пак премина за него с неговия цигар. Тръгате ли си? Айде. Добре, айде. Кой? Да пред камерата ще можеш. О, клинч! Остань год. Вие ако мислите да играете 3 минути, ще ви се смея много. Дайте да отказваме. Да, пак тогава. Да отказваме. Пойдем да ставим двойника. Клинч, клинч, клинч. Айде, бокс. Двоен. Так. Айде, още 3 секунди. Come on. Айде, де. Сега са вече само 30 секунди, де. Айде, come on. Виж, червения го предизвиква. О, време!